Направи една хубава чупка и бавничко. Поглеждаш, хващаш, поглеждаш, хващаш, отцепка и запаса. Стой, стой. Виж сега, чупи се, щупи се, щупи се хубаво. Като паднеш отцепка. Първо, до самата възглавничка се сусипна и очакваш. Това ще е интересно. А така тегиш и до края. Палеца през ринга на запасния обаче. А. Ай, сега тегиш запасния. Е, бат, не успя да убия крас. Ти получаваш да